Искаш още забавни приключения? Тогава остани с нас и малки титани в готовност! Чували ли сте за грамотевичните котки? Да, това са те! И мисията им е... да се разбият на някаква странна планета! Където ще внесат справедливост и веселие! Ще побеждават злодеи и особено злокопни злодеи! С грамотевични сили, грамотевични вкусоти и невероятни грамотевични танци! Новата поредица Грамотевичните котки Тътен. Утре от 18:15 само по Cartoon Network. Следвай картата на Крейг и ще откриеш невероятни скрити кътчета на гората. Ще се катериш по огромни дървета. Ще се изгубиш в лабиринт от черни дупки. Ще разкриеш тайните на загадъчното зелено пончо. Ще се изправиш срещу големия триглав вълк. И ще откриеш кралството от другата страна на гората и загадъчния му крал. Всичко това в Крейг край реката. Утре от 16:35 само по Cartoon Network. Четириръкия Гъмбъл и мечоците стремглаво се спускат в кулата. Играй, отключвай герой, сменяй аватари и събирай подобрения, за да улесниш победата си. Штур купон изтегли безплатно от своя магазин за приложения. Безплатно приложение. Изисква се разрешение от родител или настойник. Приложими са условията за ползване. За да не се разболееш, ето малко съвети. И да пребориш бацила, дето броди в нослето. Покривай уста, ако кихаш и кашляш. Вместо всичко живо, да шашкаш. Не пипай устата, нослето, очите, защото после там бацилът ще се скита. Ръцете ми преди да хапнеш ти и брой до 20, щом сапуна държиш. И за тоалетната също важи. Ръцете ти изми и после изсуши. Пази се и си топ. Играта те първа започва. Добре, че Екшен Аксел е тук, за да ни пази. Гледай най-новата поредица Power Players. Скоро по Cartoon Network. Връщаме се след кратка пауза. Тази пауза наистина беше кратка. Край на рекламите. Леле, когато се записах за това, беше за да видя красивите русалки. Но сега осъзнах, че най-важно е другарството на другите моряци, нали? Малките титани са малко развълнувани, защото си имат нова най-любима поредица. Грамотевичните котки Тътен. Изпълнена с герой, екшън и, така не, много забавни неща. Но титаните започват да ревнуват. Следва малки титани в готовност срещу грамотевичните котки. О! Новите епизоди на Малки титани в готовност утре от 17:50 само по Cartoon Network. Това не изглежда никак здравословно. Хей, това е тялото на невероятен геймър. Имаш късмет, че не си онлайн сега, или щях да кажа неща, които не казвам.